Аватар видео – завладяваща реклама за вашия бизнес. Аватар видео е видеоклип, в който вместо човешко лице се използва компютърно генерирано изображение или 3D модел. Аватарните видеоклипове са гъвкав инструмент, който може да се използва за различни цели, като например създаване на виртуални герои, завладяващи герои, които да ангажират вашата аудитория. Персонализиране на видеосъдържание – създайте видеоклипове, съобразени с вашата марка и послание. Презентиране на услуга или продукт. Демонстрирайте продуктите и услугите си по атрактивен начин. Рекламни лица. Използвайте аватари, за да замените или допълните актьори в реклами. Ние от Хост Реклама ви предлагаме аватар видео за реклама във вашите социални медии. Здравейте! Всяка фирма има нужда от компетентни и всеотдайни служители, както и от добра екипна работа. Ние от Хост Реклама ви предлагаме специална оферта. Здравейте! Вие сте собственик на фирма и имате страница във Facebook, Instagram и TikTok. Специална оферта с цена 390 да работите като водач на туристическа група. Здравейте! Каква е разликата между анализ и Какво коментар? е водач? Придружител на туристическа група. BG Infodesk. Ние сме вашият съпорт център. Какво е кол център? Искате ли да подарите незабравим букет за специален повод? Знаете ли, че и вие може да станете водач на туристическа група? Оферта за туроператори. Знаете ли, че и вие може да станете водач на туристическа група? За кого е подходяща дейността? Водач, придружител на туристическа група. Семинари за развитието на изкуствения интелект. Живеем във време, в което туристическият бранш изпитва затруднения при намиране на опитни служители. При липса на служители Предприемачи и бизнес лидери, които искат да използват изкуствения интелект за конкурентно предимство. Хора, които искат да получават допълнителни приходи през свободното си време. Може ли всяка фирма, която се занимава с дигитален маркетинг, да поддържа вашата фирмена Facebook, Instagram и TikTok страница? Египет е страна на древна цивилизация. Здравейте! Здравейте! Аз съм стар, аз съм изкуствен интелект. Аз работя за фирма Host B2B. Дубай е дестинация, посещавана от милиони туристи. Испания е една от най-посещаваните страни в Европа. За успешно преминалите подготовката за водачи на туристически групи Може да проверите датите за подготовка на нашата интернет страница. Да се подготвим за водач на туристически групи. Всеки уикенд хиляди българи посещават Турция. Дубай е дестинация, която привлича хиляди туристи. Какво е водач придружител на туристическа група? Искате ли да работите като водач на туристическа група? Силата на волята е способността да се противопоставиш на изкушенията. Здравейте! Имам новина за вас. Сашо и магическият кол-център. Имало едно време един онлайн магазин, наречен Съкровищата на Сашо. Искате ли да работите като водач на туристическа група?